усмивка. Здравейте, скъпи приятели! Започва предаването Фолклорна усмивка. Аз съм Стоян Петков и се намирам в местността Гергевана в град Велинград, където днес на 7 март отбелязваме за поредна година обичаният и популярен и от всички за всички нас църковен празник Тодоров ден. Днес община Велинград е подготвила много музикални изненади и, разбира се, традиционните конни надбягвания, които всички ние ще видим след броени минути. Какво още лови камерата на FanFolk TV, ще разберете сега. Фолклорна усмивка. Фолклорна усмивка. Аз го карам към гора зелена, то ма води към омини гори. Конче тропа кълдара ми троши, а момата сладко е заспала. Хубава калина, най-излезе старата и майка. И на мого тихо проговаря, я си иди, откъде си дошъл. Я си иди, откъде
si došao, čekalina svako je zaspala. Čekalina svako je zaspala, zaspala je i njama da ja budja. Скъпи приятели, продължава нашата разходка тук в местността Гергевана в община Велинград, където официално днес на 7 март отбелязваме почитания от всички нас църковен празник Тодоров ден. Както виждате, до мен има един прекрасен кон. Аз не съм на кон, а на кон се е качил кой? Вашата любимка, обичаната от ефирът на FanFolk TV, Ашли. Ашли, здравей и честит празник! Здравей, честит празник и на теб. Как се чувстваш? О, чувствам се като на кон. Прекрасно, много е. В същото време има някакъв адреналин. Всички знаят, че между другото коня, да, добре, ядосва ми се нещо. Всички знаят, че които са запознати с мен, с нещата, които се случват около мен, знаят, че аз обичам адреналина. И сега това е доста добре. Харесва ми. Ще си купя кон. Някъде я го гледам. Да използваме възможността и днес на връх Тодоров ден да честитим празника и на всички именяци и на всички хора, които ни гледат в момента. Да, разбира се, нека да са живи и здрави. Абсолютно всички да сме здрави, да се разбираме, да живеем в мир, спокойствие, благоденствие. А ще ти днес беше акцент в празничната програма тук в местността Гергевана. Какво чуха твоите почитатели? Знам, че днес беше подготвила и така специална фолклорна програма с твоите обичани народни песни, които познаваме от ефира на FanFolk TV. Да, днеска изпях доста от моите песни. Бела съм бела иначе, започнах с нея. Няма как, все пак сме в Велинград. Хубавите родопи са зад нас. Нямаше как да не раздвижим тези листа, нали, да не мине тази музика между тях. И след това продължихме с абсолютна сбор от всичко, което до сега съм правила като различни области. Беше пълна палитра. И да кажем, че тук сме и в сърцето на родопите, а ти си и родопчанка, в кръвта ти тече родопската кръв. Да, само нещо родопския кон не ме излъжа. Беше много хубаво. Накрая завърших, даже два пъти изпях тази песен. Накрая, нали, завърших с нея, с най-новата ми песен. Горбечийска мъка. Гледам, че тя се приема много добре от всички. Даже се знае, което ме прави страшно щастлива. И съм много благодарна и на Брас Бенд Сандански, Наташа Шарков, че споделиха с мене тази прекрасна песен. Знаем всички, Ашли, че хората страшно много почитат и харесват нашият български изворен фолклор. Виждаш ли днес и с днешна дата, идвайки тук в местността Гергевана, в Велинград, че действително са се съхранили тези автентичните традиции, които българите трябва да спазват, за да можем да продължим своето оцеляване напред като нация? Ами традициите ги има. Къде са по-модернизирани, къде, нали, са си по-автентични, те наистина ги има. Дали са в разбиранията, това ни е като менталитет, ние така сме възпитани. Има ги традициите. Виждаш колко много хора има днес тук и колко е приятна обстановката. Тези неща трябва да се правят според мен много по-често, защото някакви такива мероприятия, защото самия дух на хората, които присъстват, се повдига. Толкова е положително, толкова е красиво. Аз не се чувствах като на участие, аз се чувствам, все едно съм на почивка. Как би описала хората и твоите почитатели от Велинград, които дойдоха днес да те слушат?
А, прекрасни, ние се познаваме вече. Виждали сме се много пъти, те са страхотни. Между другото, само за протокола да кажа и на нашите зрители, че последното ни интервю с теб беше миналата година на Балканска магия във Велинград. И първото ни интервю за тази година отново е във Велинград, затова няма случайни неща. Пътищата водят към Велинград. Пътищата водят към Родопите. Добре, и за финал на нашия разговор в музикално отношение в ефира на FanFolk TV за Ашли, какво предстои след Горбечийска мък. Ами предстоят още много неща. В интерес на истината, аз лично още не мога да взема решение какво точно искам да направя. Толкова неща искам да направя, че първо не знам как да ги планувам, как да ги подредя с всичко това, което е всички други отговорности, които са около мене, които имам да върша. Надявам се съвсем скоро да изненадам с нещо всички мои почитатели и да се приеме така, както до сега са се приемали. За мен това е голямо щастие, наистина. И честит Тодоров ден на всички още веднъж. Точно така. Честито! Добре, оставаме те сега да ти се полюбуваме как яздиш в галоп. За всички пропуснали това предаване, можете да го гледате и в нашия официален Facebook канал. Следвайте ни FanFolk TV на латиница с големи букви. Следвайте и нашия официален Instagram профил FanFolk TV с малки букви на латиница или да гледате още и още любимите си предавания и фолклорни обичани хитове на вашите любимци от ефира на FanFolk TV в нашия официален YouTube канал FanFolk TV на латиница с големи букви. Или пък за всички новости около това, което се случва в ефира на FanFolk TV на www.fanfolktv.bg. Фолклорна усмивка.